se bagno. Той викам, един приятел викам, бумер, бакио! Искаш да играем Team Skywars? Чакай, бе! Не съм свършил
свършил клипа. Не сега. Ай, чао. Абонирайте се, дайте лайк. Дайте, ще свърши. Не, още малко. Извинете. Дай, Бакио! Бакио! Дай, Гоше! Дай, Гоше! Дай, Гоше! Гоше, прибий ги! Абонирайте се, дайте лайк. Айде, чао.